Добър вечер, господин инспекторът на 89-то районно документи на автомобили вашите да представите. Проверката с аудио-видео заснема да ви предупреда. Ето, заповядайте. Благодаря. Тежко ви е кръчето на гъста ли? Ами, да знам нещо, автомата не искаше да превключи. И ми задържа предавка, беше си на директна. Интересна лойка. И ми задържа предавка, беше си на директна. Сигурно ще е така. Даже ако искаш, мога да я хлъзнеш да видиш какво се случва. Какво? Не. Не. Пътищата не. Някога за нещо сте задържан в районно управление полиция за... Преди години имам Какво? още като малъка за кражба на бутчета. Отбор ли? Отбор. За кражба на бутчета. За кражба на бутчета. Ей, каджева намерих, бе! Момчетата от отбора ми ги пъхнаха в сака и ми ги писаха на мене. Що ми правите тези номерца? Що ми правите номера? И от тогава ми седат. Да хуй, приятели! Базик е. Момчетата от отбора ми ги пъхнаха в сака и ми ги писаха на мене. Свободен.